Това са, че по новините, че казват дали умрал. И пусна една снимка. Репортерите. Че им пратя клипчето направо. То ще има кога е правилно. Може да взимат по 60 на карта, а човешкият живот го нямат за нищо. Естествено, че ще се цъфне стълбо. Да го кави железа са. Шумахер, как го бе снимали? За какво? Как кара? Не, някой си е снимал така и го е заснал без иска. Хората масово снимат вече с камера. Аз не съм го видял. Аз да си уредих на колата си сложа камера. Сложи си една стойка да можеш едно GoPro си купи. Кое? GoPro. Хубаво да снима.